Кай! Кай! Тички тук! Кайче! Ох, снимам ли въобще аз, бе? Боже мой. Не мога да виждам. Кай! Ела тука! Ела, беби! Браво! Браво! Чакай! Не върна малката, много кава. Кай! Ела тук! Бързо! Ох, очите ми се насълзиха, чако той. Сладкиш, насълзиха ми се очите. Много е забавен. Стой! Седни, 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 седни. Браво! Браво! Ма много добро, бе. Ма ти си златен, бе, мамо. Златен. Чакай, той не е пусни. Ето. Аз съм. Там е най-сигурно обаче да се навре.